Днес моето видео е насочено към моята гостенка Ники Николова, позната ви под бранда Four Brushes Nail Art Club. Ники наблюдавам покрай моя курсистка, която беше посветила нейните обучения и беше изключително доволна. Забелязах, че и тя, както аз, държим на качеството на нашите обучения, отговорността към курсиста и обратната връзка, желанието той да усвои всичко. Исках да я поканя още на първото издание на химия и физика в маникюра, но се страхувах, че ще бъда разбрана погрешно. Този път не се поколебах. Дори още във Варна я бях поканила, но тя избра да дойде в София. Знаете, Ники не посещава такива събития, но аз съм изключително щастлива, че ми се довери и ще бъде наш специален гост. Ще има специална лекция за всички участници в химия и физика в маникюра от Niki Four Brushes, така че не се чудете. Ако все още не сте се включили, направете го. Дано има все още места. Ще бъде наистина невероятно изживяване, заредено с прекрасни емоции и прекрасни колеги. Очакваме ви!